Здравейте, YouTube! И това е третия епизод от Minecraft Пустошта. И сега ще вървя да се бия с замътата. Видях клипър. Ето го! Само да няма втори. А тук е буклук. Мамка му. Не! Гърми. Yes. А тук е букучар. А тук е ва. Ела бе. Ела бе, мухло. Ела. Ела тук. Ела. Ела бе, ела. Ре, но си отворен бе. Ай ти бе. Ево бастуните. Ела бе. Хайде бе. Хайде ела бе. Хайде ела бе. Ще гръмнеш на майка ти. Айде. Духай. И така, надявам се да убия паяци, да си я направя легло. Това ли са само за мътата, WTF? Видим некой да не се е натикал в мината. Абе, бастуни, къде сте бе? О, виждам един. И от него майче ще си взема храна. Да, това е зъм. Ще си взема зомби черва. То нищо не ми пусна, майка му дева. Тя да и да проверим надолу. Искам едно зъм. О, фък. Гладен съм. Мразя тук, когато огладнявам, защото много трябва да чакам. Много. Шива Нуну. Трябва да се чака. Да, с нов скин съм. Бързо трябва да се наям. Аз си го избрах самичък. Така, този гравел няма да ни трябва. Нищо. Айде бе. Зъм! То може да ми даде нещо за ядене и паяк! И стрелец. Супер. Само да не ме килнат. Най-вероятно е то, те ще ме килне. Нещастник. Супер, кокълче! И сега по най-бързия начин трябва да се прибера, за да се наям. Супер става Майнкрафт, оцеляването тук става все по-яко и по-яко. Нищо, сега ще си събера ядене. Ела ми бе, шибано зъма. Yes, то ми даде ядене. Сега трябва да го убия този стрелец. Защото ще ме убие. WTF, това почна да ме бие. Хайде, мрете твари грозни. Така, супер, пусна ме с пълна кръв. И се надявам на това. Супер, мога да си направя вече една вълна. Или не? Не. Река е таз гам мръсна.
Щом тук няма зомбита, значи може да са си намерили... Може да не е само това островче. Аре бе, къде са? Тя замота. О, фък, пак трябва да хода някъде да търся. За жалост. Трябва да намеря една мина с замота. Аре бей! Едно зомби няма. За жалост няма да ям. А така завали. Пак ще ходя до мината да видя за още едно зъма. Поне да има какво да ям. Зомби червата се ядат. Я там има като че ли нещо. Не, няма нищо. Не. Няма нищо. Шибануно. Така, този епизод стана доста дълъг, затова ще се изкача, ще видя ако има някой зомби, ще го убия и приключвам епизода. Хайде дано да има някакво зомби. Едно поне. Ама той едно няма. Дори и клипър. Да, пак ще ми свърши някаква работа за TNT. Да не си хаба кирките. Това беше от мен, Доралекс, и до четвъртия епизод на нашето Майнкрафт оцеляване в пустоща. Довиждане.